Връщаме се отново в студиото на темите. Туризмът бе първият бизнес, който бе ударен от раз. Само преди 3 седмици, да се върнем малко назад, не чак толкова далеч, макар да изглежда все едно, че е било в някакъв друг живот. Отменени резервации, последвани от затворени граници, спрени полети и така, туризмът приходи няма от никъде. Един бизнес, пък не само било в туризма, се изгражда за години, а стопирането му за дни е близо до катастрофа. Сега ще ви срещна с човек, който целият си професионален път е бил свързан с туризмът. Казвам, здравейте на господин Георги Тръпков, хотелиер от Поморие. Здравейте. Здравейте, господин Тръпков. Вие сте човек, който има опит... Здравейте на вашите зрители. Да, благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Вие сте човек, който има опит и наблюдение в този бранш от години. Знам, че в подобна ситуация не сте изпадали, не сте се сблъсквали. Как в момента се справяте като хотелиер? Не само не сме се сблъскали, ами и не сме си помислили, че може да се сблъскаме. Да, не, даже и в такъв филм на ужасите няма. Аз е някакъв филм, който само мога да гадаем какво ще се случи. Нашия бранш, нашия сектор туризма наистина много пострада от всичко, което се случва. И трябва да ви кажа, че 2 или 3 седмици преди забраната, преди въвеждането на извареното положение, като че ли имаше някаква индикация с много отменени резервации, включително ранни записвания, просто хората започват да се отказват от това да пътешестват и да почиват. При нас, в нашия хотел, т.е. спа хотел, много хора започнаха да мислят, ма може ли вместо пролета да отложим за есента, още казвам преди забраната. С въвеждането на извареното положение, вие знаете, че беше забранен достъпа на всички наши служители и работници до работните места, като беше разрешено единствено посрещането в стаи без хранене, кетеринг, и беше разрешена тази дейност, кетеринг дейността. Ние на първо четене се опитахме да направим такава дейност. Предназначих хората в кетеринг дейност, но много трудно е, когато не познаваш пазара, защото ние не го познаваме, а също време и пазара не напознава нас, човек и фирма да успее. Това е почти граничи с невъзможното. Така че този опит, според мен, беше неуспешен. Ние знаехме, че ще е неуспешен. И като цяло, в първия момент, това, което беше първата ни мисъл, е, имайки предвид това, че ще чакаме нещо от държавата да ни помогне, беше как да издържим няколко дни, за да видим каква ще бъде помощта. И каква е помощта според вас, която беше вече приета? Мерките 60 на 40 и другите, които... Не, бяха... значи, според мен това изобщо е безумна мерка, това е граничето с някакъв пиар. Това е нещо, което е, така да кажем, тупкане на топката. Тоест, някой ти каза, бе, сега трябва ще видим, нали? Това е невъзможно. Това е, не може при липса на всякакви приходи да можеш да плащаш заплата. Даже да можеш да плащаш за един месец, за два, за три, за четири, абсурдно. Не може при липса на приходи и при възможност да пратиш хора на борса, за да могат да вземат някой лев, ти да ги задържиш и като ги задържиш, да им платиш и осигуровки, и всичко, което се полага. Е, веднага ще ви попитам, защото поне така твърдят от правителството. Нямате ли резерви? Какъв е този бизнес, който няма да плати? Значи резервите на един хотел, на един ресторант, повече от месец надали, прекусили месец и половина или два. Съмнявам се някой фирма да има резерв за 2, за 3 или за 4 месеца. Да кажа, бе, да за дела тук един резерв, ако нещо стане, и правителство ни помогне да издържим. Това е някакъв мираж. Значи нормално е, ако има някакви пари налични, във всеки бизнес ти се стремиш да направиш някакъв ремонт, иновация, подобрение и така нататък. Много трудно човек би заделил някакъв фонд, да каже, това ми е фонд резерв, даже, значи, вадиш пари, кажеш, дай ще се рекламирам,
още по-силно да заработят така нататък. А как ще задържите тогава вашите служители, на които разчитате? Те се изграждат с години. Знам, че един добър сервитьор е също важен, колкото един добър рецепционист и добър главен готвач, да кажем. Не само това. Значи, вярвайте ми, в екипа, който ние създадахме тук, почти всеки кадър е много ценен. Има кадри, има хора, служители, които са с мен от 30 години, откакто аз съм влезал в частния бизнес. Има хора са от 20 години, от 15 години, много качествени сервитьори, администратори, портиери, ако даже и да си помислите. Значи, в спа индустрията е много важно, особено при нас, персонала да може да говори и немски, и руски, и да може да се оправя и медицински термини. Това са много важни детайли и наистина абсолютно сте прав, че с години изграждан и събиран екип, в един момент ти се чуеш какво да правиш. Значи, ние ще положим всичко, ние като ръководство на хотела, ще положим всичко, всички усилия, всички резерви, ще ги дадем, за да задържим този персонал. Но съмнявам се, че ще издържим. Добре, Поморие град, който конкретно, е... Конкретно, да. Аз ви казвам, значи най-ниско квалифицирания труд, чистачки, миячки, са освободени и са на борса, но никой друг не съм освободил все още, като все пак смятах, че държавата ще направи нещо. Държавата направи нещо с думи прости, с мерки прости, еднозначни, както е в Кипър, както е в Гърция, както е в Турция. Наша държава прави неща с някакви условности и пак ви казвам, че според мен това е или задържане, тупкане на топката, или е просто нещо, което да видим какво ще направите вие. Да поговорим и за останалите. Разбирам какво е положението при вас, но Поморие град, който разчита на летния туризъм. Това са къщи за гости, други ваши колеги са семейни хотели. Как усещате кризата? После ще поговорим и за Слънчев бряг, защото знам, че вие имате също наблюдение върху най-големия ни летен курорт. Ако трябва да съм така честен, доскоро цареше някакъв оптимизъм. Аз доскоро бях един от песимистите в разговори с колеги, но сега мисля, че се получава обратно. Всеки е много песимистично настроен. Аз все още вярвам, че може да има някаква работа. Не казвам сезон. Сезон е много силно. Значи, фактите показват, че първите китайски хотели, които са отворили вече 2-3 седмици, те имат заетост някъде от 15-17%. Значи отварят между 60-70% от хотелите. Значи това всичко ще се проиграе и тук при нас. Така че зависи пак, много, много е важно кога ще отмине това нещо, живот и здраве, всички да сме живи и здрави, за да го направим. И в един последващ момент ще се види просто от кога може да захапим. Ако можем да стартираме нашата работа и кризата поотикне някъде началото на юни или средата на юни, мисля, че ще поработим малко. За сезон е много силно да се каже, значи колкото и да работим, повече от 20-30% на капацитет не мога да работим, което пък ще накара да помислим кои от хората ние да освободим. Защото ние не мога да работим с този капацитет, който сме работили. Да правим 100 единици и сега ще правим 30. И пак също. Да, значи, образно казано, имате 100 легла, те ще са заети 20, който примерно няма да донесе 20, приходи. 30 да са заети, да. Примерно. Да, и това не може да донесе приходи, така че да покрият възнагражденията и разходите. Не само това. Един хотел при нас заетост от 30% е на ръба на фалита. Трябва да взема заетост 45-50%. А във Слънчев бряг, какво е положението? Там вашите колеги, които имат по-големи, да кажем, възможности, имаше договори с туроператори и така нататък. Аз също имам договори с туроператори. Значи, вижте, туроператорите не смятайте, че ще рукнат и ще почнат да пълнат хотелите. Не, даже съм убеден, че тези хотелери, които разчитат само на туроператори, те най-много ще пострадат. Защото тази година през лятото, ако има хора, те ще бъдат импулсивни продажби, те ще бъдат за петък, събота и неделя, те ще бъдат... Хората нямат отпуски, нямат финансови средства, имат деца, които ще учат. Много са компонентите, които ще спрат хора да идват на лято на море.
От друга страна, верно обаче, е, че ще има и такива да дойдат. Не? От друга страна, обаче, казваме, че това е една възможност отново българският турист да опознае, в кавички казано, разбира се, родното Черноморие, да се върне на него като един от желаните туристи. Вижте, моето мнение е, че човек, който си обича нашето Черноморие, той пак си идва. Може да си ходи почивка и в Турция, и в Гърция, и в Италия, и пак през лятото намира един или два пъти по 3, по 5 дена да отиде да види приятели, да отиде да види среда, приятна обстановка. Така че този, който си хареса нашето Черноморие, пак се дойде. Да, верно, много негативи събра нашето Черноморие, но в края на краища все още си има хора, които го уважават. Съвсем съзнавайки, че има други морета, които са с много качества, с много стойност. Да, ясно, че е така. А чуждестранните туристи, пък да попитаме на времето, преди година-две, постоянно говорихме за руските туристи, които едва ли не спасявали летния туристически сезон. Поморие, един от градовете, където руски граждани имат голяма собственост. Каква е ситуацията сега? Ами да ви кажа, мисля, че и те са по-оплашени. Имам приятели, контактувам с тях. За спасение не могат да спасат сезон. Значи това просто мисля, че трябва да го забравим. Сезон няма да има. Може да поработи малко, но сезон няма да има. Въпросът е как да наберем така скорост и да завъртим колелото и да се справим в новите условия, защото условията ще бъдат за работа нови. И последен въпрос. Добре, разбирам, че гледате не толкова песимистично, колкото реално за лято 2020, но тогава до година как ще се промени целият бизнес и изобщо живота ни, как го виждате, след една година? Дай Боже да се стъпим на крака. Дай Боже. Отново ще има ли ранни записвания? Казваме, същите... че много неща се променят, да. Се променят навиците на нашите клиенти. Те, дай Боже да ги запазим, живи и здрави да са. Но не знам. В това отношение просто не мога да прогнозирам нищо. Казвам ви, че първото и най-важно за мен е екипа ми да оцелее, да мога да го съхраня, да си го запазя този екип, да запазя клиентите и да фирмата ми да не фалира. Благодаря ви за това. Това е най-важното, което на този етап си пожелавам. Да, така е. Близката перспектива в момента е тази, която току-що казахте, да оцелеем и да запазим екипа, с който работя и на който имам доверие. Представях ви мнението на господин Георги Тръпков, хотелиер от Поморие, за ситуацията в един малък черноморски град, който е показателна и за всичко останало. Така завършва днешното издание на темите. Малко песимистично. Трета седмица от извънредното положение. В момента може би продължават и дебатите в пленарна зала за това дали да бъде продължено до 13 май. Ще се чуем и вини в понеделник, уважаеми зрители и слушатели. Бъдете здрави!